Ако си над 40, 100% поне веднъж си мислила за ботокс, лифтинг и други инвазивни процедури. Хайде, моля те, признай си. Ами ако ти кажа, че има начин да усетиш ефекта на лифтинга без игли и без болка, ако и ти си в предменопауза като мен или вече си навлязла в менопаузата, вероятно усещаш как лицето ти губи своята плътност и свежест. Щастлива съм, че открих страхотни продукти, които буквално работят докато спя и се радвам, че мога да ти споделя за тях. Вечерната ми грижа започва с тази ампула Dynalift от Dermacot. Нанасяме върху почистено лице с леки масажни движения. Една ампула ми стига за цялата седмица. Супер икономична е. А след като попия, продължавам с серума и накрая нанасям и крема. Много е удобно, защото двата продукта са в една опаковка, но не са смесени. Няма как да забравиш за твоя серум филър, защото той е тук в тази опаковка заедно с флуидния ти крем. Много добре са го измислили, нали? Нанасям по-малко на челото, бузите и брадичката и разнасям нежно с масаж. Аз си спя спокойно, а Dynalift върши своята работа. Лифтингът е много нежен и кожата ми сутрин е стегната, свежа и сияйна. Ако си над 40, моля те, погрижи се и ти за кожата си, докато не е станало късно. Кликни на линка под видеото и поръчай тези уникални продукти.